И здравейте хора, ние ще играем на Brawl Stars. Това ми е геройчето Brawl Stars. Нека да видя ако... Какво има? Има Legendary. Секунда само. Извинете, просто ще затворя вратата. Има Legendary, 10 буквално много неща. Да им. Айой. Почвам си пани нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво. Казах нещо хубаво. Не да беше хубаво. Добре. Гол, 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 гол! Гол, гол, гол! Айде, давай! Стига, брат, защо? Гол, гол, гол! Не! Много тъпи неща се правят. What the hell, брат, защо? Най-тъпите неща. Дай нещо по-хубаво. Брат. Брат, няма да... Но искам да си купя нещо. Колко е 10 лева? Ще направя, ще си взема. Не гледайте, че съм толкова слаб на 22 гева, просто защото ми бабнаха стария акаунт. Ще играя 100 гева. Хора, извинявайте, ако се чуе нещо сега, но ям ябълка. Айде! Трябва само да има оцели. Не, брата, ще му направи на решето. Брат. Първа игра се постави много слабо. Чакай да сме с гела. Я? Е този. Не. Стига е този скънчен. Това ме любимия. Ча. Да е, брат. Сега той ще го направи. Сега някой ми дойде ще го направя на решето. Ще го смачкам. Абе,
Jao mi samo. Samo padni, što ubio? Brat, ne mogu to cijelo. To sam puta da me ubije. Няма как да стане. Първо даже ще направя част как игра с разбъркани контроли. Не знам как ще играя и аз принципно. То съм уби. Ай, там. Та, направо застрелях. Какво ми даде? Нищо хубаво. О! Оп, къде съм, бе? Човек. Сега го. Yes. Та сама ще оттепя. Не! Защо е? Защо бутон в тем, що не избягах? Абе. Тръгвам. И сега ще го пробия. Не. Той ще ме проби, той ще ме проби. Айде, бе. Yes, бе. Айде, бе, ботка, ще трепя. Не. Той ме уби. Не е ботка. Вече са двама. Още по-забегай, бе. Хайде, бе, една секунда. Искам да го убия това. Да, то ще ве. Еза, ботка! Връщам му. Коста? Чакай. Какво ми даде? Нищо полезно. Да, са. Стреляй. Брат, много съм крив. О, някой чули тази музика? Какво беше това, бе? Аби сега, ето, направо ще го застрелям. Брат, стига! Исках аз да го убия. Много се радостен. Брат, ще не убият. Случва ли, мой? Какво чака видео? Но... Брат, никой от приятелите ми не играе. Ето точно.
sidekick. Дальше. Привет, брат. Все, нашел бихалю. Tu nie możesz kaczą, tu nie możesz otwierać. Ja tylko to proszę lubię. Ale to mi się uśmiecha. Zagubię. Не как же умра. Брат, не умирай, човек. Не та умра. Ася. Abi, я завжди не. Abi, от стрелego. Бас. Це ніщо пак. Ніколи не дам за висовувати. От мене чао. Не забирайте нас последвати, відеото і чао.